Здравейте! Днес ще готвим ето тези лимонови картофи. Че картофите са скучни, не готви от тея. Давайте с мен! Започваме с беленето на картофите. След като ги оберим, ги измиваме и ги оставяме настрани. Взимаме 3 лимона, нарязваме ги на половинки и изстискваме хубав свеж фреш. Към тях прибавяме 4 стръка с розмарин, които нарязваме на много дребно и прибавяме към самия фреш от лимон. Шалота режем на полумесеци, а след това прибавяме към вече нарязаните картофи. Ето по този начин. 3 щипки малдонска сол, 60 мл зехтин, заедно с шалота, няколко стръкчета розмарин и фреша от лимон. Хартия за печене намачкваме, покриваме картофите, печем на 180 градуса 45 минути и вуала! Бон апетит! Благодаря, че гледахте, пълната рецепта долу в описанието и до скоро!